Има една категория коли, които не са напълно сигурен за какво са създадени. От едната страна имаме големите практични дизелови коли, в които може да натоварим много багаж, да харчат малко и да отидем на пътуване. От другата страна има малките спортни коли, които са направени за високи обороти, за даване на газ и за завоите. Някъде по средата има тази кола, която на теория взима само лошите черти от двете страни. Обаче всъщност не е така. Тук става въпрос за един голям Grand Tourer с голям двигател, две турбини и много стил. Очевидната липса на задни врати ни подсказва само едно нещо. Тази кола по някакъв начин трябва да бъде спортна. Обаче освен това, тя тежи около 1700 кг, така че е спорно дали наистина ще има спортен характер. Това е нашата мисия днес. Да видим дали това огромно дизелово двуврато купе има спортния характер, който очаквам от едно BMW, или е по-скоро една луксозна играчка, която е до голяма степен лишена от смисъл. Честно казано, днешната конфигурация е може би най-добрият пример за това, защото в случая става въпрос за 635D, което означава, че имаме така обичания 3 литров М57 с два охлюва, които движат това купе напред доста бързо. Та направо да ви го покажа този двигател. Както споменах, това е М57 битурово. 286 конски сили и 580 Нм въртящ момент. Много любим двигател, хората го обичат не само в битурово конфигурацията, ами с една турбина. Слага се абсолютно навсякъде, включително и в офроуд джипки от Япония. Наистина чудесен двигател, защото предоставя огромна сила, много можественигова, държи на бой и въобще не е капризъм на поддръжка. Така че днес ще бъде чудесно да го видим във върховата му форма, разбира се, с двете турбини, и ще видим как се държи в това тежко двуврато купе. Колата се продава и като кабриолет и за разлика от третото си поколение, това второ поколение няма опция за гранд купе, или с други думи да има 4 врати. Така че това от самото начало е планирано да бъде само единствено двувратка. Ако ще си купувате кола втора употреба, е много важно да се запознаете с нейното минало, преди да стане ваша отговорност да плащате непредвидени ремонти по нея или, не дай си Боже, се борите с проблеми с документите на, например, крадена кола. За целта може да използвате Car Vertical. Това е платформата, която ви позволява да се запознаете с историята на която и да е кола, използвайки само номера на рамата, а сега може да го направите и с 20% отстъпка от услугата с нашия промокод KRIVO или през линка в описанието. Това тук е един примерен доклад за Volkswagen Polo. Каква информация ни дава Car Vertical? Виждаме, че колата е удрена, като след малко дори ще видим снимки от щетите, но пък за сметка на това не е използвана като такси, не е връщан километража и няма други проблеми с документите, което е супер. Но ето виждаме отдолу, от едната страна колата изглежда супер, но от другата страна виждаме, че има немалък удар, като имаме поне 3 панела с проблеми по тях. Така че това е определено нещо, което бих искал да знам преди да си купя това Polo, особено на пазарна цена. Така че може да проверите вашата или която и да е друга кола, както казах, долу линк в описанието или с нашия промокод KRIVO за 20% отстъпка. Честно казано, нищо в този интериор не ми крещи спортна кола. Усещането, което получавам тук е на една луксозна яхта, която може да се движи много бързо, но основната й функция е да бъде приятна, да бъде комфортна и да бъде мека. Разбира се, има някои неща, които ни намекват, че колата е направена да се кара по-бързичко. Има тези блестящи пера зад волана за превключване на скоростната кутия, както и спортен бутон за влизане в спортен режим, но иначе колата е направена наистина чудесно. Преди сме го виждали, показвали сме ви М6-цата. Тук, разбира се, положението е аналогично от към табло и дизайн. Седалките са доста удобни и комфортни, големи, усещат наистина като футойли. Задни седалки има и те са използваеми, стига хората да не са твърде обемисти. Разбира се, 4 места е колата, пети човек няма как, понеже имаме конзола по средата и е неизползваемо мястото. Но иначе класически интериор за BMW от тези години, доста неща ни препращат към E60 и към E90 от към дизайн. Навигацията си е така добре известната от фейслифта на E90 и така нататък. Няма изненади тук. Честно казано, нещо, което ми е интересно днес да проверя, е как се държи тази кола и на дълъг път и по завой, затова сега отиваме да го тестваме. Дойде момента да покараме това 635D. Запалването е безключово, което е супер. Запалваме любимия на всички М57 и се включва навигацията, която ми е доста позната. Тя на практика е същата като в моята 90 единица, така че е нещо, на което всички сме свикнали от тези години на BMW. Имаме готин head-up дисплей, който дори ни каза, че в момента нямаме тъчност за чистачки, цъкаме на копче и това изчезва. Превключваме в Drive 6-степения Steptronic и потегляме изключително плавно напред. Като характеристика и като поведение, на теория тази кола трябва да се доближава изключително много до пета серия E60, защото са на най-съща платформа и защото става въпрос за една и съща кола с променена форма. Това все пак е
отговора на желанието на хора да имат пета серия, само че двувратка или дори кабриолет, защото, както знаем, пета серия идва като седан и комби, съответно другите две форми се предлагат в именно шеста серия. Двигателят е изключително гладък, което е една от причините да има толкова много фенове без абсолютно никакво усилие, с малко натискане на педала, колата се задвижва изключително мазно, мога да кажа, заради всичките нютони, с които разполага и разбира се заради факта, че е настроен именно да бъде чудесен за магистрала и да можем да го настъпим по този начин и да се засили. Да. Тягата на тези 3-литрови дизелови двигатели наистина не омръзва и трябва да кажа, че подхождат стила на този автомобил перфектно, защото в крайна сметка имаме една огромна луксозна кола, която обаче е луксозна и по друга причина. Очевидно на собственика не му пука за практичност, той си е купил да си прави кефа. Точно това е мантрата на BMW, която мислят кой е потенциалният купувач на 6-та или в последствие 8-ма серия, защото в крайна сметка тази кола нито е практична като 5-та серия, нито е малка и спортна като да речем 3-та серия купе или както вече известна 4-та серия, а напротив, тя е една комбинация от двете и всъщност показва единствено и само желанието на клиента да има една красива и способна кола. Да, задните седалки са малки, не са най-комфортното нещо на света, разбира се, никой не би искал да пътува в тях 4 часа, което поставя фокуса върху предните две места, за които реално са основните в този автомобил. Но като X3, тук става въпрос за последната година на производство на колата, именно 2010-та. И виждаме, че е натоварена изключително много с X3, които липсват по много чисто нови коли. И всъщност това е бил един доста висок клас на изпълнение на BMW. Всъщност, както знаем, единственото отгоре е 7-ма серия, което вече си е по-като лимузина и не може да се сравнява с 5-та или 6-та серия. Съответно, сега е наистина чудесно да видим как добре се е запазила през годините и как все още може абсолютно комфортно да ни закара някъде много надалеч, без това да представлява никакъв проблем. Нещо, което ми прави впечатление е, че е доста добре изолирана. Вътре в купето е много тихо, въпреки че имаме без рамкови прозорци, както е, разбира се, традиционно за всяко купе. Нямаме рамки на прозорците, а се свалят малко, за да може да се отвори вратата и разбира се, в последствие се вдигат обратно нагоре, когато затворим вратата. Тази технология обичайно е съпроводена с ужасно много шум. В момента чувам много малко вятър, но е абсолютно търпимо. В крайна сметка е напълно приемливо и не бих казал, че се разграничава твърде много от 5-та серия, което е чудесна новина. Но сега е време да покараме тази кола и по завоите. Ако искате да си купувате кола от Северна Америка, никой не ви вини. Всички знаем колко по-евтини са офертите там и за целта може да се свържете с нашите приятели в Triumph Cars. Те са посредник, който може да ви съдейства с намирането на перфектния автомобил, независимо дали става въпрос за САЩ или за Канада, транспорта му до България, чак до регистрация, така че при вас да пристигне една кола готова за употреба. Най-хубавото е, че те имат Viber група, в която може да влезете. Там всеки ден се качват нови предложения, от които може да избирате и разбира се да си купите някои от тези коли. Или ако търсите нещо специфично, ще намерите телефонен номер, така че да им звъннете и да попитате колко може да спестите от колата, която ви интересува. Освен това, те предлагат и схема за разсрочено плащане без първоначална вноска, така че стане още по-лесно да си купите колата, която искате още сега. Така че, както казах, долу има линк за Viber групата и телефонен номер на Triumph Cars. Добре дошли в спортния режим на това BMW 635D. И освен това, добре дошли на завоите, където няма да използваме и 30% от силата на този дизелов генератор отпред, който е способен наистина много ефективно да ни залепи за седалката. Трябва да кажа, че наистина се държи доста добре за килограмите си. Имаме известно накланяне, което се очаква. Все пак нека да не забравяме, че това не е спортно купе, а на практика 5-та серия, която в ползата на дизайн и газария лишава купето от две врати. Така че не може да очакваме спортни подвизи от... Окей, тук ще разбрах нещо много странно за перата. Лявото не е за връщане на предавките, ами има значение на къде бутаме. Тоест, ако бутна напред, сваляме предавка, а назад вдигаме и независимо кое перо използваме. Бях забравил, че при старите BMW-та така, крайно неудобно, но все пак по този начин са решили да го направят и така работим сега ние.
Колата има много сила, наистина, честно казано, неизползваемо количество сила и въртящ момент за такива завои, но все пак е хубаво да знаем, че момента, в който настъпим, ми слага усмивка на лицето. Тягата на тези двигатели е абсурдна. Наистина става въпрос за много въртящ момент, което е и причината тези двигатели да са толкова любими, особено в България. Как сме говорили в предишни видеа, българи не си обичат тройка дизел и това е то. Скандално е просто. Дори не ми трябва ръчен режим. Може просто да оставим колата да си прави каквото си знае. Превключванията са доста бързи, въпреки че имаме кутия с един съединител. Тя е доста добре калибрирана. И ако трябва да направя една съпоставка с големия батко на тази кола M6-цата, трябва да кажа, че тази кутия повече ми харесва от оборудваната там SMG кутия, която повечето хора мразят. В крайна сметка тя е недоразбрана, просто защото това е на практика моторспорт кутия, която се използва в пътни коли и когато караме пътната кола като пътна кола е крайно неудобно, но работи добре при, например, пистови условия или ако даваме максимално газ на колата, което си е трудно все пак за продължително време да даваме газ на V10 частица. Както и да е, отнасям се. Тази кутия е доста по-използваема и приятна, защото искрено не усещаме кога превключва, прави го доста бързичко и безпроблемно. Спирането е лесно, не се налага да използвам цялата спирачка и волана е чудесен. Да, отново казвам, усеща се, че е голям кораба, усеща се, че въпреки формата си на купе е една наистина голяма и тежка кола, но в това идва и голямата увереност. Това означава, че имаме широко шаси, че имаме дълго междуосие и разбира се, че колата си тежи на мястото, което означава, че имаме и доста сериозна стабилност в завоите. Тези двигатели наистина са доста нечестни, когато започнем да ги сравняваме с останалите двигатели, защото в крайна сметка е една доста надежна машина, която произвежда доста сила и в следващия момент харчи ужасно малко, ето сега даже ще се възползвам от тази навигация, за да погледнем средния разход. За последните 1700 км имаме 9,6 на 100, което е наистина впечатляващо. В крайна сметка имаме голяма дизелова кола с 6-цилиндров битурбо двигател, която прави близо 300 коня и ужасно много нютони и ни харчи под 10 среден разход. Наистина изключително впечатляващо и много трудно за пренебрегване. Да, знаем, всички хора предпочитат задаване на газ, бензин, че е по-добрата система за пистово каране и така нататък, но в крайна сметка нека да не забравяме, че в ежедневни условия неща като разход, комфорт, тишина имат огромно значение. Така че определено е полезно да видим, че тази кутия се държи толкова приятно и двигателят е толкова приятен и нямаме абсолютно никакви проблеми, независимо къде поставим колата. Както видяхте преди малко, на дълъг път се държаш изключително комфортно и тихо. Сега по завоите е забавна. Да, не е предвидена за тук, не е направена за тези завои. Това е доста по-близко до машина за магистрала, отколкото за завой, но все пак се представя чудесно и тук. Нека да не забравяме, че си имаме BMW на задно, какво може да се обърка. Харесва ми доста и смятам, че е доста постижима тази кола, защото в крайна сметка е доста трудно да намерим толкова луксозно купе с толкова много екстри, такъв дизайн, което да ни радва за толкова ниска цена в момента на пазара. M6 е изключително скъпа, още по-скъпа за поддръжка, там покупката най-малкият проблем, докато тук си имаме една изключително предсказуема платформа, която всеки майстор в България познава отлично и никой няма да има затруднение с нейното поддържане, стига, разбира се, колата да не е била пребивана до смърт преди да попадне в нашите ръце. Да, тази тяга определено не омръзва. Колата ускорява абсурдно. Има едно чудесно усещане. Наскоро ви показахме BMW M550D. Там е същата концепция. Чудесно усещане на ускоряване на дизели с ужасно много въртящ момент. Правят го толкова прецизно и спокойно, без абсолютно никаква драма. Не чуваме бясната генерация отзад, нямаме някакви скандални звуци отпред от отсека на двигателя. И в крайна сметка обаче резултатът е на лице. Усещаме как се залепяме в седалката и то продължава да прави. Кутията Sport Mode е изключително агресивна и в момента усещаме дори приритването, което се получава.
но дизеловите двигатели, макар и да не са оптимизирани за високи обороти, да се решава тази част от кефа на карането на бензинови коли, си имат техния чар в това, че без абсолютно никаква драма и замислене ускоряват по един наистина много сериозен начин. Време е да приемем, че дизелите не са просто за икономия, а че има наистина способни дизелови задвижещи системи, които могат да поставят в малкия си джоб повечето бензинови двигатели. Наистина това е впечатляващо. Да, разбирам, че това поколение на 6-та серия идва с прекрасно звучащ 2.8 двигател и още по-прекрасно звучащ 2.10 двигател, които си имат техния чар, но както споменах преди малко, никой нормален човек не би се захванал да поддържа М6 V10, особено за ежедневна употреба. В най-добрия случай ще бъде кола само за забавление, ще си изкарва уикенда, да се покаже на хората, да се дигне веднъж 10 000 оборота, си напълни душата и да го остави в гаража. Докато тази кола въобще не сме принудени да я ограничаваме до тази употреба. Може да си ходим с нея на работа, може да пътуваме на някъде, стига да не се интересуваме от големи количества багаж или пасажери, и въпреки това е забавна. Въпреки това не губи чара на 6-та серия, на лукса, който има. Подявали се, това е кола от 2010 година и има вакуум на вратите и още 1 милион екстри, така че наистина не знам какво повече му трябва на човек. Разбира се, идва си с минусите, както казах, особена категория кола е. Не може да се каже, че най-добрата практична кола или най-добрата спортна кола, но смятам, че ако търсим този дизайн, ако търсим усещането на този тип автомобили, е може би най-добрият начин да навлезем в това нещо, освен ако не искаме да се хвърляме по Mercedes CL или подобни конкуренти, които имат същата липса на функционалност, но пък присъствие на стил и на уникалност. Тук е момента да кажа, че тази кола все още не се продава, но е възможно в близките месеци да се пусне на обява. Наистина чудесен екземпляр в фабричен вид, така че ако имате интерес, следете, може и скоро да излезе на обява. Ако излезе, разбира се, ние ще качим стори с линк към обявата, за да видите за какво става въпрос. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате за канала и дарите по един палец нагоре. Това ни помага да продължаваме да правим видеа като това и до скоро.